Ден 22, no ганджа. Днеска, честно казано, не е някакъв много специален ден. И мисля, че точно това си струва да го кажа. Нямаше някаква специална еуфория, нямаше големи мисли, нямаше драми, просто нормален ден. И осъзнавам, че това може би ще е новото вече, след като не пуша. Преди имах нужда нещо винаги да ме вдигне, да ме разклати, да ме спаси от деня, ако мога така да кажа. Сега не. Сега просто си живея живота. Ставам, правя си нещата, имам умора, има моменти, в които ми е тегаво. Най-важното според мен е, че просто не търся бягство, както преди. Има дни, в които си мисля, дали това е всичко вече от тук нататък. И после си казвам, да, това е и е окей, не може всеки ден да е пълен с еуфории, с прекрасни изживявания, има просто нормални дни. Не всеки ден трябва да е силен, за да е смислен. Има някои дни, просто те учат на постоянство и това е. И днес беше такъв ден. Ден 22, просто продължавам напред, не се предавам и не се давам. Туха адски много, съжалявам, дано не се чува много на видеото. Чувствам се много добре, почти няма кошмари, потенето на ръцете идва вечер, което е много странно, но имам си апетит, спрях да пия кафе, намалил съм доста пушенето на цигари и общо взето се чувствам много добре, много жив, много щастлив. Аз го казвам във всяко видео, но просто е така. И продължаваме напред. И да ви кажа, както винаги, за накрая, стъпка по стъпка, ден след ден.